Какво мислите за по-високите глоби? Не съм сигурен дали ще имат възпитателен ефект. Чак толкова, колкото се разчита от законодателите. По-добре, защото още от началото се научим да спазваме правилата. Въпросът е да има наистина някакъв ефект за всички, не да за някой. За някой пак да не важат законите. Думата закон е закон, законете за раята, а пък те вече, които горе не ги бъркат това нещо, той пак ще си кара по този начин. Който е нарушавал до сега, вероятно пак ще нарушава. Най-вече зависи от съзнанието на шофьорите. Който си реши да нарушава, не му пречи, ще ги нарушава.